Здравейте хора! Здравейте отново! Аз днеска имам нова игра и ще я покажа. Ще покажа новата игра, но този клип ще бъде под 15 минути. Защото нямам право да снимам над 15 минути, затова ще бъде под 15. Аре де! Аре, включи се! Няма да се включи, значи ще играем на нинджата! Ще играем на нинджата! И ще правя удари! Ще си хъба парите! Ще си хъба парите и ще правя удари! Защото аз съм лут на тая игра! Лут съм на тая игра! Да, хора! Аз съм лут! Лут като чушка! Лут като чушка! Защо твоята гривна е по-хубава от моята? Ето той прекоре. Лицеви опори. 1, 2, 3, 4, 5. Как 5, бе? Как 5, бе? Ще набия. Защо 5? Значи хора ще го набия тоя. Таз нинджа. Ще пребия, ще го пребия, ще го убия. И ето има нещо ново, което аз разбрах. На полшанките сега да отидем. Пускаме тази полшанка за лудост. Пускаме полшанката за лудост. Пускаме полшанката за... Пускаме тази полшанка. И да излизаме навън. Пускам коя полшанка да пусна. Ще пусна тая полшанка. Уи! Той не е полшън, а не полшън. Полшанка. Опа. Така. Давай. Ей, то статила много яко. О, направи е така. Айде да летиме. Уи, аз го държа сега. Дагоре. Искате ли да му пусна балони? Айде да му пуснем балони и да видя дали какво ще прави. Не, едната ми полшанка свърши. Първо да му таковам балоните и после да му пусна полшанката за лудост. Дай се ръчичката, бе. Айде, Бояне, аз да излезем навън. То се пиян! Той е бил пиян. Значи тая кафявата полшанка ми е... Той е от нея е бил пиян. Ето само още един балон. За какво да го храня този балон? Айде да излизаме. Така, и сега да му пусна полшанката за лудост и полшанката... Да, само полшанката за лудост. Айде полшанка и да видим какво ще стане, айде. Айде да излизаме. Ууу, Боянчо, уей, той лети. Виж го, се обратил балоните, ще ги удари. Удари, Дидя! Аре, удари, опа. И аз пукай балоните и тогава Единия балон ми падна. Уе, остри балон е по-забавно. Как си го разбята? Разбята си балончето. Има две балончета отзад и едно си го разфърля. Аз излизам. Айде да излизаме. някой знае ли къде е туалетната стол? Майче е тук. Това. Че смърди ужасно.
Аз няма да говоря сигурно хора, защото нещо ми се говори. Нещо... Не знам по каква тема да говорим. Не знам по каква тема да говоря и затова няма да говоря, защото не знам... Не знам по каква тема да говоря хора и затова няма да говоря. А може моя приятел да зададе някаква тема за говорене, ако той иска да е. Някаква тема. Чакай първо да си направя клипа, де. Хора, ние ще отидем на по-тихо. Сега отиваме на по-тихо. Айде на по-тихо. Хора, сега сме на по-тихо. О, айде на по-тихо да отидем. Още по-тихо. Опа! Снимам клип за ютуба, за моя ютуб канал. И не знам какво... Аз съм Дани. Аз казвам Дани, де. Приятели. Хора, по тая тема, защото съм нова в училището и затова ми забравят името понякога. What the fuck? Даже ми попети от двете. В 42-ро. А готино ли е? Не, гадно е там. А там имаше ли стол? Имаше. Ой, какво ми става с балончето? Имаше, ама там е такова. Гадно. Аз там бях един път. Балоните си ми се И пукат. там постоянно има хлебачи. Изкачат. Да. Малко по-рядко изкачат хлебачи. Тук ни даже няма хлебарки. Мога ли да го чукна? Мога ли да ти го чукна? Удряй го колкото си искаш. Нали записвам клип, при какво ти искаш? Я дай да го дръмна. Човек, мога да запиша 2 клипа, ако искаш за един ден, ама... Нямам... Чакай да видим дали ще дойде. Аре, дали ще дойде? Ще дойде. Я чакай да видя. Гледайте сега какво ще... Да, ще го избуташ. Знаеш какъв номер ще му направя? Ня. Ама просто да направиш и така. Да. И пада по глава. Готино. Хора, сега, искате ли да продължа клипа на друга игра? Добре. Хора, айде казвайте. И ти казвай. На какво ми направиш? На друга игра, да продължа клипа. У нас с трамваите. На трамвайте ли да игра? На трамвайте ли да игра? Аз не знам какво е за игра. Бобо? На трамвайте хора ще играем. Том Gold Run. О, благодаря, че ми каза. Ще ми помоля. Тя платена ли е? Тя не ти. А може ли да ми въпрос? Тя платена ли е? Тя не се... Тя е безплатна. О, може ли да запишеш на едно листче? Как се казва? Лаги ми заради снимането на клип. Сега ще ми се оправи. Спокойно. Ще само малко ще ми се оправи. Това ли е тази? Да, това е. Ще помоля татко ми да я свали. Защото ми харесва. Много е готино. Опа. Аз не вършим направя. Тази котка, която тича, коя е? Анджела. А това какво? Как така ма? Има много кутии. Ето виж, мати са кутии. Нямаш ли там? Имам го, той е първият герой. Той е първоначалният герой. Сега най-тъпото е, че трябва да чакам 9 часа и 50 часа. Да, чакай малко. Много ти е готино това. Да. И лодката е готина.
Тя ще стане и с хеликоптер отгоре. И кораб мачи да. Да, кораб и с хеликоптер отгоре. Днес ни ставате най-добри приятели. Кой? Аз? Да, ти, Ан и Ели. Моля ти мама да ти покаже на Кога ти рождения ден? Това събота ли се пада? Май. Да. А в колко часа? Не ми казва, че е сутрин. Ама ако е сутрин. Едва ли е сутрин? Да. Някъде около 10. Море за... Аз понякога се събуждам да пия Почекайте дни почти до 11. А знаете ли какво? а пък Абе аз днеска станах в 5:30. И познаете защо станах в 5:30? Защото имам домашни. По английски. И трябваше да подвързвам учебници. То ясно, ще на време. Трябваше надолу. Еми, обърка се са. Еми, аз не таковах надолу, ами стана. На мен не ми се игра на тая игра. Аре, да сменим. Добре. Колко време стана този клип? Защо? Много. Ами, станало е 5. Още можете ли да... Опа! Имаме още 1 минута и играем. Хора, ще поиграме на тази игра, защото не ми е позволено да правя клипчета над 15 минути, защото такова нямам едно нещо, за да ги правя над 15 минути, хора. И затова след 7 Ще ми минута помогнете ли да си намеря свичера? Окей, ще ти помогна. Един бадладжанен свичер и едно яке. Добре. Черно-жълто. И 2, 1, бум, по 20к. Моля, виж 20к. Айде да играем. Играем. Само да си кача клипчето в YouTube, де. Добре ли? Ма то трябва да мине време, докато се качи. Поне няколко минутки трябва да минат. Около 1 час. Ти госте. На някои клипчета са 1 час, ако няма хубав интернет. Имаш ли интернет? Имам. Хора, аз спирам клипчето от тук, защото пак ще стане този фейл с ония клип, където не го видяхте, където беше 22 минути. И сори, че не сте го видяли, ама нямах време да го направя по-малко, защото цъкнах една голяма карта, която се играе над 20 минути. Не видях, че се играе над 20 минути. И хора, сори, ама бях забрал и затова няма. Аре, чао, чао. Аре, чао. Аре, ще го пуснеш ли?